лесно. Ама сме на главния път. Главен път, номер... Път номер... 59% са ти си. На къде? Към София. Това е София-Варна, бе. Добрата. Първокласен път, София-Варна. Не се води магистрала, първокласен. Първокласен път, как ми можаха да не знам. На времето, що не са го направили с по 2 метра от всяка страна по-широко? Много и време. Кой ти мисля, че станат такива времената? Предполагам се, че... Ем, тук къде да иди? Там надолу урва, тук е високо. Не, не, така, млад. Тук зидва с бомбите и го взривяват и домата. Преценили се, че това е достатъчно. Да. Така са ми бързо и село готово още. Тук се върви сега и тук ще излезе на адрес. Кара само направо. Никъде няма да се отбива. Джус. Ако не съм отива в Търново, ще кара само направо. Его това е София. Кога са отде? Не. Варна София. Варна е Велико Търново. Тук сме на друго място. Не бе, Варна София пише го. Дари, ама... В автобус. А, чакай, той и той. Варна София бе. Варна София, аз очаквам друго да чуя. Стара Загора, Левина, но той отдавна... Той още не е минал даже. Що бе, два... Ще се ще замут. Чакай бе, Стара Загора. Иди. Минал бе. Аз си говоря за Бургаския. А, иначе Бургаския... Бургас Плевен, в колко е Плевен казано? 6? 6. Движението май се увеличи. Да, да. Но увеличава се, да.